Правих си кадрици с чорапи и ми е много интересно какво се е получило. Надявам се нещо да се е получило, тъй като трябва да излезна. Видях този начин на кадрене от Ванеса и много ми хареса как се получи на нея. Надявам се и при мен резултата да е добър. Вау! Добре, добре. Сега ме е страх да не ги разваля. Но ще трябва малко да ги разрежа. Страх ме да не ги разваля, тъй като нямам гребен за кадрици. Много яко, много съм доволна. Ми ще се получи страхотно. Те ще паднат малко. Надявам се да не останат така. Пишете ми в коментарите дали ви харесва как се получи. Аз съм много доволна от резултата. И влезте в профила на Ванеса да видите как се навиват, за да ги тествате.